Виж кой намерих. Хей, лейди. Помните ли Богомилката, къде намерих в асансьора? Ами тая. Май ме позна. О, колко много си пораснала. А миналата седмица ги нямаше те пътладжани. Виж какво става. Щях да изръся някаква мръсна шега и тук. Но вместо това, искам да ви споделя за това, което ще ви помогне да преодолеете всяка една криза. Мислете го като генерален лайфхак. Запомнете го като създаването на общества. В градината общества от растения и билки, както виждате тук. Те си имат полезни взаимоотношения, но също и общества от насекоми. Те носят баланс, живот и хармония. Sorry guys, ако прекъсвам нещо. Но както и градините ни разцъфтяват, когато има взаимно полезни връзки между растенията и животните, така и ние хората разцъфтяваме, когато се чувстваме, че сме част от някаква общност. И така градинарството в градска среда може да е много по-плодородно, отколкото да се изолираш на село. Най-малкото, защото е в пъти по-забавно. Ние в Умая се събираме редовно и си споделяме излишъка. Този месец има много домати, естествено, така че темата е Bloody Mary с celery. На български Кървава Мария с кервис. Ай, на здраве! Понякога го смятам градинарството като да си диригент на растителен оркестър. Другите съседи също чудесно се справят. Ако сте от Пловдив и този проект ви допада, може да пишете на Умая, ще намерят място за вас. Градската градина е пространство, което подхранва ума и душата. Едно кътче, в което да се скриеш за отдих от бетонните чудовища в градската ни среда.